първа пролет поемаме нагоре към наметнатото със снежен кожух старопланинско било. Целта ни е водопадът Кадемлийско пръскало, който в този сезон на снеготопене би трябвало да е пълноводен и внушителен. Пътеката нагоре от село Тъжа е сравнително монотонна и еднообразна. След около 2 часа стигаме хижа Русалка, която е разположена на 1110 метра надморска височина в подножието на южните билни склонове на Стара планина. Правим кратка почивка на чай или супа по избор и продължаваме нагоре към Русалийския проход. Проходът, известен още като Русалски или Марин, е използван от дълбока древност и свързва Калофер от юг с Априлци от север. В най-високата си част пресича Балкана между масивите на Ботев и Триглав. Вековни дървета са впили жилави корени в каменливия склон, а короните им, като протегнати ръце, търсят синьото пролетно небе и се опитват да уловят топлите лъчи на слънцето. Край пътя се редуват ту бъбриви студени чешми, ту забързани към низината пенливи потоци. Сезонните водопади, които ще са живи само една пролет, се опитват да ни омагьосат с песента си и да ни покажат, че красотата, макар и краткотрайна и преходна, не бива да се подминава. След близо 4 часа път от поредния завой, пред нас се открива с цялото си великолепие Кадемлийското пръскало. Гледката е толкова завладяваща, че дъхът ти за момент спира, а очите не смеят да премигнат, за да не изпуснат дори миг от това природно чудо. Водопадът Кадемлийско пръскало е на около 1500 метра надморска височина, а водният му пад е 70 метра. Събира водите си от масива на Триглав и се спуска стремглаво в дълбокия каньон на река Тъжа.
Магията на скачащата в скалите вода ни е хванала здраво. Не ни се тръгва, но времето ни притиска и трябва да се съобразим с него. Правим кратка почивка на панорамната тераса и поемаме по обратния път. Пътюм решаваме да разнообразим слизането, като хванем тъженската пътека. Тя е значително по-атрактивна от тази през хижа Русалка. Следва от високо левия бряг на река Тъжа и предлага невероятни панорами както надолу към дъното на каньона, така и нагоре към билото на планината. Минаваме край древната крепост Паунов камък, на която е имало и тракийско светилище. Ръбчето, по което се излиза на камъка, е тясно и само най-подготвените се осмеляват да го преминат. В близост се намира и друг скален феномен – Иванчов камък, над който жилави борове са разпънали зелените си чадъри. Вече сме на крачка от низината. Водохранилището на ВЕЦ Тъжа окротява за миг водите на реката, преди да ги спусне стремглаво към турбините на централата. През тези 8 часа, в които ни е нямало тук долу, пролетта сякаш е направила още една стъпка към билото. Пчелата бърза да събере прашеца от първото прогледнало глухарче, а малкото дръвче край пътеката се е оттрупало с бели пуканки. Стъпили на асфалта, хвърляме поглед през рамо към бялото чело на Балкана, въздишаме на раздяла и си обещаваме, че пак ще се върнем. Може би в друг сезон, с други багри и емоции, може би